Опасно високи температури, силен вятър и безводие. Това беше отчетено през юли от метеоролозите от Националния институт по метеорология и хидрология. Заради високите температури бяха предизвикани десетки пожари в страната. Дали през август ни очаква по-благоприятно време за хората и за околната среда? Включваме директно синоптика Анастасия Стойчева, Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Здравейте! Госпожо Стойчева, кажете ни кога да очакваме дъждове, особено вече в Южна България, доколкото разбираме, там се преместиха критичните моменти и температури. Да, преди да кажа за дъждовете, последната спътникова снимка, дори и на нея от космоса могат да се видят пожарите. Това е Република Северна Македония, ето е границата с България. Този пожар, който интересува и нашите власти, се намира точно на границата и той е ясно видим дима. От него е ясно видим и на спътниковата снимка. Това е последната спътникова снимка. Ако трябва да погледнем над Европа, над целия Балкански полуостров е слънчево с относително високи температури, тъй като имахме захлаждане в предишните дни. Активните атмосферни процеси са далече на запад от нас, така че вашия въпрос, свързан с валежите, отива чак към края на седмицата. За съжаление, през следващите няколко дни температурите ще са достатъчно високи. Валежи няма да има до събота. В събота очакваме валежи. Нека да погледнем към вятъра, тъй като вятъра в тези сухи дни, които предстоят днес, утре, до петък включително, временно ще отслабне. Това е диаграмата, която показва вятъра в тази западната част по границата, където бушува пожара с Македония. Днес по-късно през деня вятъра от север-северо-исток ще се поусили. Няма да е повече от 7-10 метра в секунда, но това ще е временно. След това в нощните часове и следващите два дни, както виждате от диаграмата, вятърът в този район ще е много слаб. В нощните часове ще стихва. Различна е картината в Източна България, където вятърът ще се запази до умерен от север-северо-исток. Отново усилване на вятъра, този път с северо-западна компонента, ще имаме през почивните дни, когато повече в неделя температурите ще се понижат, а и се повишава вероятността за валежи. Отначало в западната част от страната, в неделя, в южните и в източните райони, в понеделник също, трябва да отбележим, че това са типично летни валежи с неравномерно разпределение в страната, така че не би трябвало да очакваме, че ще навали навсякъде в Южна България, където сега са проблемите с пожари. Каква е дългосрочната прогноза за август? Може ли да очакваме още такива свръхгорещи дни и разбира се, кои области остават заплашени от образуване на пожари? През август най-високите температури, които очакваме, са между 35 и 40 градуса. Такава продължителна гореща вълна, каквато имахме през юли с температури над 40 градуса, за сега не се вижда. Но като цяло, особено второто и третото десетдневие на август, ще бъдат с високи температури и с много малка вероятност за валежи. Ще има единични дни, в които локални извалявания са възможни в планинските райони, главно в Западна България, но като цяло месецът ще бъде с валежи около и под нормите. Обстановката, по която очакваме валежи, вече споменахме между 3 и 6. Тогава ще имаме и понижение на температурите, което ще е краткотрайно. И след това отново повишение, но както казах, не очакваме температурите да надхвърлят 40 градуса. Добре, много ви благодаря, Анастасия Стойчева, Национален институт по метеорология и хидрология. Чухте, очакваме следващите няколко дни ветровете леко да намалят. Надяваме се това да помогне на пожарникарите в битката с пожарите, владещи особено Южна България. Очакваме и дъждове, но за съжаление под нормите. Продължаваме темата.